врезката! Топката изсвърчава. Господин Ясен отива да я гони. Ето я! Ето го и Ясен! Той шута! И отново шута за пас към Алекс. Алекс се приготвя да бие с всичка сила аута. За гол! Няма гол! Има аут за Ясен! Ясен гони топката до колата. Алекс пък се хили. Ясен бие аута. Той се почака, той чака. Шута! Спасение на Алекс! Който се приготвя да шута. Той шута! 1-0!